Здрасти, хора. Днеска бях на работа и вчера също. Обаче искам да ви покажа прогреса на моята синина, защото в миналия влог бях казала, че се блъснах с мотора. Да, имам една доста голяма синина. В смисъл, раничката е много малка вече и това. Няма проблем, обаче синината е ужасяваща. Имам и още, но те са по-манички. Те са тук, да. Малко са неприятни. Утре ще ходя на плаж, май. Защото какво друго да правя това лято. И да, май това е. Здрасти, хора. Отивам на плаж след тази раница. Манете, сега съм на плажа и тук що ми се обадиха, че трябва да да спешно на работа. Погледнете, тук що излязох от водата, стига. Здрасти, хора. Днеска ми беше четвъртата поред 12-часова смяна и реално се чувствам нормално. Прекалено адекватно. Ами хора, това се случва с моята синина. Вече не ме боли толкова, обаче изглежда ужасно. Здрасти, хора. В момента всички спят. Обаче искам да ви кажа, че приключиха ми 12-часовите смени. Бяха 6 поред. Сега ще ходя да спя и се надявам утре и в друг ден да има достатъчно неща, които правя, за да може да има някакъв контент в този влог, защото иначе буквално не знам какво ще правя наистина, защото 6 дена бях само на работа. Нищо друго. Хора, сега излизам малко, обаче забравих да ви покажа едно нещо. Да се хилели като Меган. Не знам кой е Меган, обаче моля не. Искам да си покажа гарвана. Изпълния гарван, да. Тук ми подариха от работа един гарван, сега ще го сглобя. Само да го... не мога да го сглобя. О, ето го. Ето го моят гарван. Вижте го, осветил го даже. Чу какъв е готин. И да, подариха ми го преди 2 дена, обаче нямах време да снимам. Просто исках да ви го покажа. Здрасти, хора. Ще ходим да скачаме от скали в Черноморец. Отново, в смисъл, ние бяхме вече там. И днеска пак ще отидем. Туристи! И ние хора. И аз хора. И тя хора. Чухте ли, хора? И тя хора. Някой този път е нарисувал нещо. Да. Някой този път е нарисувал рисунка. Какъв мъх бе, маме? Къде? Верно бе. Май наистина го нямаш. Нямаш такова червено. Това просто може би изгорял от слънцето. Интересно е като цветово. Къде минавахме? Напред, мамо, напред. Напред къде? От високото? Не, на другото напред. Насам? Да. Айде. Сега ако ще ме снимаш как ще падат. Бе. Това ще е много смешно. Или ще снимам аз как ще падна другия вариант, който... Ти къде вървиш сега? Ще би било забавно. Снимаш се парканеш нещо. Колко му е. И да стане себе, не ли ще скача? О, не. Опаля. Аз после ще ида на татка да ви направя. Защо? Първия път, като дойдохме, имаше 2. Здрасти, хора, майка ми. Ето където се гази. Това е майка ми. Майка ми ме полива с вода, докато аз се суша. Защо нямам фокус на камерата? Ето съседи, това шише тука. Мазара направо цялата. Малко само, де. Поревеш. Ужасно, просто ужасно. Само ма турмозят тука слънце. Майка, какво са? Еднопосочно. Не. Съм знак, който гледа към теб, най-вероятно не е еднопосочно. Те еднопосочните се имат знаци. Да, забранено. Трябва да е окей. О,
Бе, те очила да показвам. Абе, гледай Чакай си да... пътя, бе. Тъй, оп. Виж се престе. Боже мой. Не, то Рибарница. спижак, виж какви зъби има. О, да, Много то ме се радва. готино. Мерици, бе. Ми тия. Малко ме съмня, малко съм ръсънчки. Малко ли? Има ли едни дет не съм толкова кални? Си ги изкарали току-що. Нещо не са ги измили, май. Аз мисля, че са Чай, че са зумна. Върви се една диня. мръсна диня всъщност. Да, малко е окалена.